Приказка за ангел и малкото светулче. Имало едно време едно весело момченце на име Ангел. Той обичал да излиза навън вечер, за да гледа как звездите мигат по небето. В една топла вечер Ангел забелязал нещо много мъничко, което светело в тревата. То светело угасвало, светело угасвало. Било малко светулче. „Здравей!“ казал Ангел. „Защо не летиш с другите?“ Светулчето премигнало тъжно. „Аз не светя толкова силно като тях. Мисля, че никой няма да ме забележи.“ Ангел се усмихнал широко. „Но аз те видях и точно твоята малка светлинка ме направи щастлив.“ Светулчето светнало малко по-силно. „Наистина ли? Разбира се. Хайде да потренираме заедно. Мигни веднъж, 2 пъти, 3 пъти.“ Светулчето мигало, святкало и постепенно светлинката му ставала все по-ярка. Ангел пляскал с ръчички и се смеял. „Виждаш ли? Ти си специално, защото светиш по свой начин.“ Светулчето се почувствало толкова щастливо, че излетяло високо във въздуха и нарисувало светла линия като малка комета. От този ден нататък малкото светулче всяка вечер кацало на Ангел, за да му светне лекичко, само за него. И Ангел винаги си казвал: „Най-малките светлинки правят най-голямата магия.“